Здравейте, бе, тези! Отдавна ме няма! Ето, сега ще избираме отбор тук. А, ще направим ли нещата? Разбираш ли? Не. А, не. Пак Красимира, нашия човек. Днеска. С каква система ще играем? Айде, ти избирай. Разбираш ли системите? Между другото, а, не ги разбираш. Фащаш от мачо, от всичко разбираш, не се прави. Комар играе. Лъже. Кажи коя система да играем, бе, я не говори така. Кажи с коя сме. Тай. Е, тай ли? Да. Добре. Системата не е лоша. Са и ми избирай футболисти. Внимай тук кой ще ми избереш. Първо, Роналдо. Роналдо ми избираш. Добре, точно така. И аз това ще да направя. Това е капитана на нашия отбор. Най-силната карта в играта е Роналдо. Да. Сега, следващия, кой ще ми избереш? Ма не ги избирай по красота. Знаеш ли отборите горе-долу? Еми... Четвърти. Четвърти, Ериксен? Да. Тотнам. Айде. Ти ми викаш Тотнам. Нали? Да. Ама ги залагаш често. Следващият играч на нашия отбор, кой ще бъде? Марус. Марус? Мхм. Е, щом казваш? Кефи ме. Кво те кефеше в това, не знам. Готин е. Айде сега да видим кой ще е следващия готин. О, не, тук никой не ми хареса. Е, имам избор от 5 човека. Ето, черния, грозния. Е, как него ще ми избереш? Избери ми е Том, избери ми... Добре, айде. Не, то, колко... Айде, него. Айде. Е, то вече... Избираш ли ми го? Да. Айде. И тоя черния се казва Балотели. Щеше да стане голем играч, но не стана. Не ме кефи. Не стана. Прописах. Затова исках да ти го избера. Добре, айде избери ми който те кефи. Аз после ще се мъча да игра с тия хора. Не, да, да, ама те са грозни. И по красота ли ги избирам? Еми да. Майка му нея. И мъжа така го избирам. Ама имат пари. И съм го избрала. Ама имат пари. Ей, хубав съм го избрала. Хубав си го избрала. Кой? Да. Кой? Ей, сега да не му казвам на името. Дали ще ни гледа този... Не. Твой човек. Айде да я ни гледа. Да, ето. Не му знам името. Дани Стърич. Да, не му знам името. Не му знам името. Не му знам името. Игло. И Стърич. Кой го е друг? Всички са грози. Ами... Ти за кой си тук? За никой, чести, казвам, ние ни не ми харесва. Да, и кой ме избереш, е, самият там. Как го избираме? Дай сега на мен. Е, с това ги мести налево надесно, е, с това ги избираш. Добре, сега е така ще правим, без да гледаме. И на който спре. Гледаме, гледаме. Ето, избрахме и този. Най-черния. Да. Добре. Най-противния. Той е нашия. Левия бе, кой да бъде? И? Ние ни не е добър. Казвай направо. Да, бе, като мене избирай. Кой е най-хубав? Айде, нали се е най-хубав? Е, да, ма тук няма нито един. А път моя любим футболист го нямаш. Твой любим футболист го няма. Еми, не има го. Господин, кой беше? Ох, не му помня името. Добре, избираме си. Не, не то е. За тя, да. Важно е да бием накрая. Е, тук, гледай кой ще ми избереш. Варане. Добре, добре. Реал Мадрид? О. Е, какво? Какво име? Следващия. Ай, е тук. Аре бе, тази бе. Давай тук по-бързо ми избери ги футболисти. Не знам, човек. Айде, защото нашите хора. Ето, как си казвам. Леонардо Бонучи, ими да, гей. Еми, айде. Като има 9-6 тук, значи е най-добър. Избери, абе, да, бе, да. Не искам така да ги избираме. И защо? Еми, айде да са хубави, поне. Ма не искам да са хубави, искам да са добри. Еми... Тук са, ако не ми избереш, тук най-добрия е. Еми ето го. Еми той е най-добрия, да. Първия ли? Да. Ама не е най-хубав. Еми не, ама... Еми е най-добър. Айде заради тебе. Еми добре. Знаеш, Манчестър Юнайтед. Еми да. Ето. Тук вратар сам избери. Оооо. О, първият от Барселона, третия от Интер, другите... Да, да, да. Барселона. Барселона. Един от любимите ми отбори. Оре, избираме Тер Штеген и сега е време да избираме Оу Лерека вратаря, бе, тук е просто наистина човек. Защо? Защото е любимия ми вратар. Кой ти е любимец? И ми първият отбор кой е?
Та емблема знаеш ли я? Да. И кой може да? Кой ми избираш? Е, него. Добре, Давид Дахея. Любимият отбор на много хора. Даже го слагаме место то от Барселона. Няма как да стане. Еми добре, айде. Нате моя. И някак го направя. Той е номер един вратар. Ей, днеска колко добро ти свърших и ти сега един на мизе. Да. Сега кое? Сега какво избираме? Още футболисти, имам още 7-8 футболисти. Резервите избираме. Рома. Рома. Моли да избереш. Ето Дани Роуз трябваше избереш. Рома го избираш. Рома. Ето, ами избери там, бе. Абе, няма, бе. Пах му майката, леле, какво ще ги прави тия. Аса, пак по хубаво с ги избира, бе. Еми... Нали? Той като детенц. Аз обичам децата. Айде следващия. Добре, да и само такива ли? Ей, какво има? Това Родригес. Хамес Родригес от Байер Мюнхен, бате, аз имам от Италия, от Англия, от Франция, от всекъде. Аз не знам какво ще направя. По принцип е хубаво да си от едно първенство, това трябва ще ти окаем при това. Еми, майка. Айде, дай. Еми. Оу. Така че не ги виждам. Тук ти избирай. Тук аз да си избирам. Да. Ерик Ламела ще си взема. Добре. Избирай ми следващия. Глей са! Човек, нали знаеш кой е най-любимия ми отбор? Искам... Арсенал ли беше? Да. Алексис Санчес, ама ти знаеш ли вече къде играе той? Не. Той е в Манчестър Юнайтед. Верно ли? Еми да. Еми добре, махни го. ПСЖ-то. Е, за какво ми е това ПСЖ-то, бе? Ами защо, ти казвам, ама Франция, тук имам Италия, Англия, аз не мога да направя връзката между играчите. Взимаме го, ама не мога. Ами айде, взимаме го. Взимаме го. Добре, дай малко аз да поизбирам. Ай, избирай. Айде. Ей, бимо, майката ва. Ей, бимо. Ай, няма псуваме тук. Псуваме в ефир. Тук ни пишат хората. Ай, избирай следващия. Баси майката. Избрав ми бати смутания отбор. Споко, ще биеме. Тук не знаеш да кой сме. Тук взимаме Меси! Взимаме Меси и Роналдо! Е, как бе? Най-добрите. Е, тук вече не знам. Но ще ти... Кво не знаеш, бе, братко? Едно или пет? Кво има да знаеш? Или Гарет Бел, взимаш или Неймар? Неймарито. По-хубав е. По-хубав ли е? Да. По-хубавец. Имат много и пари има. Абе, мани ги парите, бе. Не са важни пари. Не. Тук имаш един от Барселона, твоите хора, ей бе. Знам. Ей, какво? Айде, взимам си го. Добре, взимай си го. Даже и вкъщи ми го взела. И вкъщи? Еми да. Сега кое? Сега вече... Най-грозния. Тук ще ги избираме заедно. Тук заедно ги избираме? Да. Първия ми избери. Еми, аз съм за него. И сега, даваш я това. Старт. Айде да ме научиш. Менеджер да избереме. Менеджер? Да. Е, тия вече... Ни един не става за тебе. Ни един не, взял, не би взял. Е, те са много дърти. Ти кой би взел? Третия. Щом казваш третия? Третия взимаме. Добре, дай всичко да си ги наредим, че ти ми направо ми разката играта. Не са толкова лоши футболистите, ама са отново първенства. Най-добрите, нали са тук? Роналдо и Меси са там. Ми да. Това е отбора. Не мога да ги нареда по-различно. Не знам. Просто не знам. Имаме Германия, Франция, Италия, Англия. Не знам къде всичките ги имаме. Ето къв и топа не възнам къв е. От всекъде имаме играчи. Не знам как да ги наредим по-хубо. Почва. Айде. Мъж сме слаби, да знаеш. Нищо, бе. 50 кемистри, те не могат да се разберат помежду си, те не знаят кой, с кой крак рита топката. Значи, ако 100 отбор вземем една победа, съм герой. Пай не съм играл от 120 години. Е, гледай толкова колко има, 100 кемистри, видиш ли, от едно първенство съм от всичките играчи. И сега неговите ще се разбират, като подаде и си подават точно, а моите чеварот на лево, на десно, на всека е 50. Просто не знам как го избра този отбор, разбираш? Не знам как го избра този отбор, не знам какво му прави. Ти ме съм сипал. И то прави някакви смени, братко, ще вкара тук някакви футболисти. Ние кой да вкараме с тебе? Ще вкараме Неймар и тоя Килиан Мбапе. Айде. Надес това на здраве.
Айде на здраве. Айде. Пиян, за кой ли път убийствено пиян? Без телефони. Телефоните, значи в ефир, без телефони. Имаме матч. Айде! Не бе. Еее, провалих се. Лекъв пас му даде! Фания! И 1-0 за нашия опонент. Ими това е, братко, не се разбират нашите. Поведоха ни, ще ни бият. Защита е много трудна. Ай, къв фал бе, брат? Никъв фал, нали? Няма. Чак па и жълт картон. 20-та минута на срещата, пъде ми за сиди на гола сам. Ти дам да играш, да го обърнеш. Не мога. Ще ме научиш. Добре. Не бе! 2-0! Егуей, вратара не пази и въобще... Вратара ти го избра. Аз го избрах? Да. Той е най-големия вратар, не е виновен той. Просто нещо не се получава. Слаби сме днеска. Утре, ема ние не се отка... Не си доволна от играта, нали? А, не, кефи ме. Аз съм заложила за другите. И затова си спокоен. Да. Сега Роналдо! Айде! Айде Роналдо от 2 на 1! Връщаме се в матча! Връщаме се, връщаме се! Да. Е, тука добре го изиграх. Много добре. Въртнахме го. Да си го гледаме и ние гола, а? Как той си го гледа. Да си го гледаме. Ние сме с 50 кемистри, батко. Той има 100. Е, гледай сега как няма никой защита на фона страна. Гледай. Важен е вратар. 3 на 1, не може. Няма как. Няма как да стане, разбираш. 50 кемистри няма как да стане. Те просто не знаят къде птичат. Много ми е разграден двор. Глей, оня, къде ходи там? Върни се, си защитавай. Аре, де, фал има тука, де. Бутаме, ритаме, начи, нищо не връща. 2 на 3. Тука малко рикошет имаш. Кристиан Ериксен. Какво е играчо? Топман. Топман. А, как падна? Топман се казва, не топ. Да, де. Аха. Запомни. А, па никога не ме, на един път ме издъниха. Само те ми избегаха. Кой ти издъ? Е, тия. Кой си тия? Кой си тия? Е, тия. Топнам! Точно така. Топнам! 2 на 3, връщаме се, бе. Матче на стадион Васил Левски. Аре, бе, брат, пускай тоя матч. Че всяка грешка си е... Ама не играме толкова лошо, все пак вкарваме, нали? Еми да. Ама и той вкарва. Не, браво. Не. Спасихме се тук. Леле, браво. Иде ли? Да. От голината изчистих. Айде, де. Гледай, много се разконцентрирани в защита. Бегле. Аз не съм играл с толкова малко такова, къде ти казвам кемистри. Не! То просто им е объркана играта. Ти им даваш на лево, он ходи на десно. Да. Са, аз сигурно не съм във форма, ама да ти кажем честно и от Тексия. Е, гледай, никой не тръгва в атака, гледай. То е сам тич. Как да стане? Е, няма как. Ние не можем да изострим атаката. Ние... Не, бе. Не! Не, Роналдо! Не! 2 на 4! Изпускаме го, брат! Няма как да го спасиме, разбираш? Искам, ама не мога. Не, да. Аз ти избрах най-тъпи отбор.
Не бе, те не са тъпи като футболисти, но нали казвам, че трябва да са от едно първенство, за да се получи матч, за да се получи химия, да, разбирателство между играчите. Иначе им пада качеството и не са толкова добри. Ти примерно имаш Роналдо, ама той играе, не играе на нивото на Роналдо. Неговия Роналдо играе повече от моя Роналдо. Това се опитвам да кажа. Другия път ще избереме по-добър отбор. Е, задължително. Вече разбра за какво става. Да. Сега не беше честно да ти подсказвам много. Ещо? Ими... Не беше честно. Айде бе, ще вкараме един още поне. Трудно. Не е видно. Ама ти е тук винаги след не отпред. 4 на 3! Браво! Добре си я напърихме, нали? Ими да. Той е една такава атака смислена не е направил. Той само тичаше. Тук двойният пас перфектен беше. Само че не го даде на повторение. Нищо. 4 на 3. Его Роналдо, гледай как тича, гледай. Как да го спра, кажи ми как да го спра. С убийство. Баси, чудото бе, леле, като тръгне направо на страхва. Е, добре. Но. Имаме някакви секунди. Давай! Айде, не! Две минути. Край! Това е последен корнер. Последен шанс за нашите. Не може. Ще паднеме, да знаеш. Нищо поне опитахме. Еми, сто отбор толкова, другия път не ми... Дали? Не знам. Отваряме първия пакет. Да, видим се. Нищо не се пада. Е, за това съм дал 6-7 стиля, съм дал и да отваряме такия пакет. Всички ми се подиграл. И няма нищо. И нищо не ми се пада. Занулих си кредитни карти, дебитни карти. Живота си дадох тук и нищо. Еми, да покажа, че съм във форма. Еми да. Ама вече не можем да избереме пак така отбор, защото вече нямаме пари. Може да си изиграваме един матч и да го видят хората. Но има ли сме във форма. Никой не се пада на интерес. Правим един матч да видят хората дали въобще ставаме за нещо. Че се оправдавах там с отбора, който ми избра. Гледай тук на върха на атаката има Шевченко и Креспо. Знаеш ли? Не си чувал за тях. Това са легенди. Легенди на футбола. Ще ги видим. Ние играме срещу тях. Ние сме с белите. Ние сме с белите. Сега викаме за белите. Дай тук да си ги пробваме да видят хората, че ставаме за нещо. Там, братко, как да играеш 50 кемистри? Атака! Атака на нашия съперник Шевченко подаване! Ще си я вкараме ли? Вкарваме си я. Вкарах си автова. Видях. Заради тебе. Фууууу. И тука не можем. Значи не е бил, не ми е бил отбора виновен. Гледай какво стана. Тия се напиха. Тия се напиха. И ние ще се напива. Да. И 2 на 0 за нашия опонент. Аз просто ще си ходя. По-добре ти да играеш. Аз не мога. Аз ще съм по-зле. Хората ще ме намразят. Ще кажат, това едно, че не снима, едно, че не мога да играе. И това е, братко. Загубили сме форма. Но подобрихме формата в пиенето. Нали? Точно така. Ще го обърнем Том. Колко му е? Е, па да. Тук... Айде е така! Извеждаме го и да вкараме! 2-1! Браво! 60-та минута. Еми то как да стане? Не знам. Е, тук е един пас да се получи като хората. Чиста работа. Загуба, това е днеска. Това е епизод от нас. Нищо не става. Другия път пак. Е, да му се не види. Много слаба форма. Спокойно. Аре, бегаме да си играем. Аре, по една здравица тук да видят хората за какво става просто. Това е живота. Еми, не мога биеме, ще пием. Като не мога биеме, поне да мога да пием. Аре, чао.